Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година и Европейския фонд за регионално развитие. Ето основните му параметри. Бенефициент по проекта община Видин. Общата му стойност е 1 330 630 лева и 38 стотинки, от които европейското си финансиране е в размер на 979 959 лева и 97 стотинки. Националното съфинансиране е 172 934 лева и 10 стотинки и собственото съфинансиране от страна на община Видин е 177 736 лева и 31 стотинки. Срокът на изпълнение на проекта е 36 месеца, като датата на стартиране е била 30 декември 2020 година. Той ще приключи след 2 дни на 31 декември 2023 година. Презентация с подробности за реализацията на проекта и извършените в неговата рамка дейности изнесе ръководителят му Денислав Стаменов. Общата цел на проекта беше и наименование беше основна реконструкция на централна пешеходна зона, като целта беше да насърчи балансираното и устойчиво градско развитие чрез реконструкция на централната пешеходна зона в града. Специфичните цели, които бяха заложени в проекта, са дефинирани специфични цели относно да отчита значимостта на проекта за подобряване на облика на градската територия и за създаване на възможности за оползотворяване потенциала за развитието на град Видин. Проектът обхваща територията, в която са концентрирани основни обекти на културното наследство и са обособени публични пространства с висока обществена значимост, които оформят географската, културната и туристическата идентичност на града. Основни дейности по проекта са били провеждане на обществена поръчка, изпълнение на строително-монтажни работи, консултантски услуги, авторски надзор, организация и управление, одит, информация и публичност и други. След заключителната пресконференция дойде време обновеният обект да бъде официално открит. Това стана с ритуала по символичното прирязване на лентата на ремонтираната пешеходна зона. Да. Изпълнението на подобни инфраструктурни проекти в населените места водят до облагородяване на жизнените пространства и подобряване на градската среда.